Добро утро! Температурите тази сутрин са предимно между 5 и 10 градуса. През деня отново ще бъде предимно слънчево, след обяд с развитие на купаста облачност и на места, главно в планинските райони в западната половина от страната, ще има краткотрайни валежи. Ще духат слаб в източна България до умерен вятър от юг-юго-исток. Максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса, по-ниски по Черноморието. Над планините ще е предимно слънчево, след обяд с развитие на купаста и купасто-дъждовна облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб, а по високите върхове умерен вятър. Максимална температура на 2000 метра днес около 7 градуса. Над по-голямата част от Балканите днес ще бъде слънчево, около и след обяд. Над почти целия полуостров ще се развива и купаста и купасто-дъждовна облачност и на места в Северна Македония, а също и в северо-западните райони на Гърция ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Над по-голямата част от континента облачността ще е значителна. Валежите в Великобритания и Франция ще продължат, като на отделни места ще бъдат и значителни. Над страните от Централна Европа облачността ще е разкъсана с изключение на Германия, където ще бъде предимно облачно и с валежи от дъжд. На много места в северната половина от Италия днес също ще има значителни валежи. У нас утре в следобедните часове на места, главно в планинските райони, в западната половина от страната, а в четвъртък вече и на изток ще има краткотрайни валежи, придружени и от гръмотевици. Ще бъде по-топло обаче, предимно между 23 и 28 градуса. В петък след обяд, както и през почивните дни, вече в по-част от страната ще има валежи, като на отделни места те ще бъдат и интензивни, дори и значителни по количество, а с усилване на северо-западния вятър дневните температури ще се понижат и така максималните ще са предимно между 15 и 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хриси, отново към теб сега и водещите теми от вчерашния ден.